got my peaches out in Georgia. Your skin. I wanna wrap my arms around you, baby, never let you go. And I see you, there's nothing like your touch. It's the way you lift me up. And I'll be right here with you till the end. I got my peaches out in.
nights alone that we miss more. The days we save as souvenirs. There's no time, I wanna make more time. I'm giving my whole life. I left my girl, I'm in my whole town. Hate to leave a college home. Thank you.
Christmas gift from Legend. Oh, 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 if you wanna run away with me, I know I can't see it like a I had a premonition that we took. Need someone to hug you, and took you back to the basics. You see what you got me out here doing? Might've threw me up, but can't nobody stop me, boo. Отивите на приятелите от Малорудо, скъпи приятели, отивите на нашите домаки. Forever and ever пожелавам ви да сте много, много успешни. Честито завършване на Руската гимназия! Искам да чуя кой е.
решил да изгарзам с една специална маса, а вие искам да помислите кои трима от вас трябва би по трима човека на клас, които пият много. Охо, това май е лесно, а? Или по-скоро ще е трудно, кои пият най-много. И трябва ми по трима човека на клас, тук при мен. Окей, двама сте. Хеди Капли ще играете. Добре, смело решение, трети човек и жена, да видим как ще отговорят, от кой клас сте. Да, клас имат момиче, да видим другата как ще отговорят. Пичаги, вие сте трия момчета, добре, имате право, заповядайте тук, е там около вас се наредете по трима. Три момичета, ако видя, край. Добре, ти си една, трябва ми още две като те красиви си, пичаги. От кой клас? Добре, две. Три ми трябва. Давай, заповядай. Така. О, тая маса май ни е малка. Чакайте сега, чакайте, бързате. Оставете чашите, чакайте. Сипатяги. Тая маса май ни е малка. Момент само да влеза тук да ви обясня и ще ме оставя да се хвърлите никакъв проблем. Оставете ги чашите за малко, чакайте. Аз ще извикам сега някой учител, който да направя част. Сега искам всички си... Добре, ще пробвам още на нещо. Всички чаши върху лището обратно, където бяха. Окей, така, там липсват две чаши. Окей, и там една чаша. Добре, само да ви обясня правилата и ви пускам, това си е за вас, вие ще си го пиете, няма да го пия аз, никакъв случай. Имаме ли достъп до чашите по трима човека от клас? Имаме ли по трима човека? Имаме по три сламки, нали така? Добре, вижте сега каква е играта. Когато кажа старт, почвате да пиете от трите сламки. Който първи изпие всичко до дъно, приятеля, остави за малко чашата и личите. Който първи изпие до дъно всичко, на, или на масата, или ако евентуално личето се е залепило, може би е отдолу под чашата, но има едно лище, на което има просто математическо уравнение, което трябва да реши. Много е просто, гарантирам ви. Много е просто, ще ви бъде много лесно. Сега, за да е честно, защото сте много хора, за да е честно, аз ще застана... къде да застана, да не ви... Добре, вижте сега. За да е честно, ще сложа микрофона, след като ви кажа старт, ще сложа микрофона. Ето до средата, който първи изпие чашата, сметне уравнението, идва към микрофона, извиква какво отговора и аз слагам край. Той е печели и бутилка уиски от Мавруда Сигърт Гарден. Става интересно. А сега стана интересно, а? Ай сега вече стана интересно. Добре, разбрахме се. Окей, ясно ли е всичко? Пием до дъно, решаваме уравнението. Тук в средата на микрофона извиквате верния отговор и аз слагам край, който е първи печели. Окей, 3, 2, 1, старт! Чакайте. Мисля, че... Не можах да видя кой беше първи, защото ме дръпахте от 6 места, но мисля, че тя е маска и се заслужава да печели. Какво ще правиш? Имаме ли? Ти си много голям пич, вие също сте много голям пичове. От кой клас сте? Момичета, давам ви тази бутилка и смятам, че вие ще се разделите някакси. Големи момичета сте, много момчета дараха този жест към вас, вие ще се оправите. А поризвете за всички вас, на здраве на всички диджеи! Да скоро продължаваме! We'll be right back.
Никогда не забудьте. Специални парчета и вие ще трябва да покажете специални умения. Вече разбрахме, че е тук във Мобро да си каргала на всичко е шурупа, че нашите на всички са завършили руската гимназия, което е много яко и вие не случайно се тук тази вечер. Преди да започнем, за да се надъха, да искам да питам кой каза.
всички бяхте прекрасни и сте мега яки руската! За мен е изключителна чест да съм ваш водещ тази вечер. Благодаря на Грува Секрет Гарда, че ви дарха тази възможност и тази чест да ви водя тази вечер. Направим своите решения, искам никой да не ми се сърди, наистина много искрено. Най-голия и най-яката паска. За теб шампанско маско, за теб има печага, да го споделиш с най-доброто целащата маска. Искам да останете на тази гадиджа, продължава. И трябва да знаете, че имаме едно важно решение за зима. Имаме мис и мистър. Това е всичко. Yeah.
Пичове, резултатите са при мен, изгледам как, че съм се оспорвали, въпреки всичко да е опити за преписване, само аз знам какво пише тук. Готови ли сте? Аз съм един от тези хора и ви казвам от опит, когато работите това, което обичате, нямате нито един работен ден. Тъй че гонете си мечтите, пачкайте каквото ви е кем, следете си каквото ви се прави, пък кой каквото иска да казва. Наистина голям успех ви пожелавам, честито на ръководителите. Да се ваше избор. Ти
обича един танц за тази прекрасна двойка. Нека всички, които искам да ги подружат, мога да си ги прегърнете.